Добре дошли в нови епизод на Натурален или не. Днес ще говорим за Никола Томов от Aesthetic by Science. Но преди да продължим към видеото, който не се е абонирал за канала, моля абонирайте се и ме последвайте в Instagram, който ще е в един от двата ъгъла. Също така може да използвате моя код GEORGY10 за 10% отстъпка от Above the Rest. Видеото, което направих за стан от Aesthetic by Science, беше сравнително лесно за правене, защото имаше доста видеа, доста снимки на неговата физика, но Никола е малко по-срамежлив и нямаше кой знае колко видеа, където той си показва физиката. А и също така много хора ми писаха неща свързани с неговата гинекомастия и ще говоря за това по-нататък в видеото. Първото нещо, което искам да коментирам е, например, ето тази снимка, която е постната от Никола на 30 май 2016 година. Очевидно е, че снимката е правена с хубав фотоапарат, а най-вероятно той е бил в калорин дефицит, че да стигне до този процент подкожни мазнини. И като цяло на снимката той изглежда супер, наистина супер. Повече от хора биха видяли тази снимка и си казали: вау, страхотно тяло. Бих желал и аз да изглеждам по-сходен начин. Истината е, че когато се снимаш самичък, е много по-лесно да изглеждаш добре. Когато някой има сравнително нисък процент подкожни мазнини и се снима самичък, дори и да няма голямо количество мускулна маса, той най-вероятно ще изглежда доста добре. Просто когато си изчистен, всичко изглежда по-голямо, ти може да тежиш 60 кг, но пак да изглежда се едно тежиш 90. И за да ви покажа, че това е истина, искам да обърнете внимание на ето тази снимка. Това е снимка от едно видео на Стан и Никола. Качено е на 29 март 2016 година. Тоест това е заснето от същата година, в която Никола е качил снимката. Просто забележете разликата между Стан и Никола. И сега нека сравним снимката, която той е постал в неговия Instagram и тук на това видео. Аз лично не мога да кажа, че този човек на видеото изглежда по начина, по който изглежда на тази снимка. На 9 август 2016 година Никола е качил едно видео: 5 причини да не се захващате с 90-дневната диета. И на видеото той просто говори за конкретната диета, но искам да забележите начина, по който му изглежда тялото. Той е застанал встрани на прозореца, светлината идва оттам и забележете разликата в ръцете. Единият бицепс му изглежда значително по-добре от другия. Защо това е така? Защото на другия няма светлина. А и самата вена, в смисъл вените не са знак за употреба, в смисъл това е стриктно генетично, но когато някой има вени по ръцете или цяло на която е мускулна група, просто тази мускулна група изглежда малко по-добре, малко по-голяма, малко по-впечатляващо. С тези примери просто искам да видите разликата, искам да осъзнаете, че светлината, ъгъла, моментната форма на човека, всички тези неща играят изключително важна роля. Ето тази снимка, например, тук той се е подготвил за фотосесията, тежи само 70 кг. И просто той се е штракнал в огледалото и изглежда абсолютно невероятно. Ако той не беше написал долу, че тежи 70 кг, най-вероятно никой нямаше да познае, че действително той тежи толкова малко. Тук се е снимал на хубава светлина, когато е в топ форма и се е снимал самичък. Естествено, ако имаше някой по-едър до него, най-вероятно ще да се личи, че той е доста, в смисъл, че размерите не са му огромни. Повечето хора видят тази снимка и направо почват: о, не, няма как, то зоби, 100%. Направо му виждам стромбичката през вените. Това, че някой гледа добре на една снимка, не значи нищо. Просто всички обичаме да качваме най-доброто. Имат видео в канала Програма за мускулна маса, сила и рев в едно, където Никола позира на края на клипа и просто забележете как изгледа. Той изгледа направо супер, отново не тежи много килограми, но външно изглежда, че има доста добри размери. Гърба му е супер също. Наистина една перфектна физика. И след това отиваме на ето това видео. Нашите любими YouTube канали, където Стан и Никола са застанали един до друг и споделят за техните любими канали.
Доколкото проверих, Никола на този клип тежи около 77-78 кг, а Стан тежи около 82. Искам само да забележите разликата. Забележете тялото на Стан. Широки рамене, гърдите са му значително по-големи от на Никола, ръцете са му по-големи, като цяло всичко е по-голямо. И Никола, стоейки до Стан, не изглежда чак толкова впечатляващо, както на другите снимки, нали? Затова ви казвам, че е много важно как се снима даден човек. Като цяло физиката на Никола е достижима натурално. Като изключим гинекомастията, за която ще говоря сега, не видях никакви знаци от употреба, не стои прекалено изчистен, като цяло поне не за дълъг период от време. Раменете му върват, но те си му върват още от самото начало, не е имало точка, където изведнъж просто са избукнали, който би било знак за употреба на анаболни стероиди, но при него те постоянно са си били силна мускулна група. Прогресът също му е прилежащ на натурално трениращ. Тук има една снимка от 2013-2014 и като сравним с това как изглежда в момента, това е напълно натурален прогрес. Да, качил е мускулна маса, но не е било в някакви огромни количества, не му е променила тялото драстично. И нека не забравяме, че Никола е един от може би най-начетените хора по темите за тренировките и храненето, така че той знае как да тренира и да се храни правилно, че да постига оптимални резултати. И не мисля, че е изненадващо, че е постигнал хубава физика. Та нека поговорим за прословутата гинекомастия на Никола, за която толкова много хора ми писаха. Много момчета между 12 и 18 годишна възраст развиват гинекомастия натурално, от пубертета. Неговите зъна не се променят през годините, те си стоят едни и същи. А някой, който използва активно анаболни стероиди, щеше да се забележат някакви промени. И да, той може просто да не е качвал снимки от тези периоди, но като погледнем на цялата картинка, аз мисля, че Никола е натурален. Прогресът му е прилежащ на натурално трениращ. За последните 2 години не е мръднал, стои еднакъв и това не е с цел да го обидя. Просто това е реалността, когато тренираш натурално. Та това ще е всичко за днес. Надявам се ви е било интересно. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.